je zares je. Brizota. Sala i Lajdoš. Sabo Silvestre. Szavas Sándor. Varga Alex. Szalai Bálint. És akkor üljenek az orrincó hölgyek, a Szilka Tömény. Miroljuba Kendova. Evelina Doci. Katalin Izsák. Andrea Farkas. Petya Nagynova. Tünde Troján. Ani Berta. Елизавета Навчева. И Николинка Наскина. Както и Румяна Иванова. Лилия Торос. Ростислава Борисова. Петра Немет. Красимира Геджокова. Виолета Шатер. Таня Купенова Ронай. От името на всички нас да благодаря на нашата художествена ръководителка Лили Зафирова и хореографка. Не само за активното участие в дейността на Зорница, а за всичкия този труд, който полага и най-важното за търпението спрямо нас. Не сме леки хора ни. И понеже всички си имаме хубави кърпички, позволете ми и на нея да връчнете. Пресъднем се и прем благодаря много за уважението, което ми правят моите сънароднички. И аз не знам дали всички знаят, но в Унгария българите имат един химн, който преди години също го пяхме тук в тази зала. И тези българи, които знаят този химн, могат да пеят с нас. Питат ли ме тъй зората? Питат ли ме тъй зората? Yeah.
имаме една молба към вас. Преди да започне танцовата къща, много моля да помогнете да дръпнем столовете малко в страни, за да може по-добре да танцуваме, когато започне оркестър. Оркестър!